Мамо, ела да ти покажа нещо, бе. Мамо? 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 Няма никой вкъщи. Аз съм тук, бе, лайно. Диджей, пускай музиката. Ооо, то е много добро, е. Много якото и, бе. Ударих се котрите на ръба! Ко гледаш, бе? Спър съм си, бе. Значи на дрехите пише произведено в Китай. А в Китай на дрехите какво пише? Произведено е там в квартален магазин или нещо такова. Ко става, бе, момичета? Как сте днеска? В небето е много тъпо, бе. Хей, момиче! Приличаш на майка ми. Офито е тъпо, бе. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. Oh, I feel nice. The sugar and spice. Толкова много ми липсваше. Няма да си спам чаша. Братка, кой изобщо е живота? Как сме родени? Кой ни е създал? Как са направили първия часовник? Къде са знаели колко е часа, бе? Защо лепилото не залепа по паковката си? И мокрите кърпички как така стоят един месец мокри вътре в пакетчето, а като извадиш една мокра кърпичка изсъхва за 5 минути. Стой на едно място! Ръцете на чула! Всичко, което кажете, може да се използва срещу вас в съда. See the end of this, just wanna feel your kiss against my lips, and now all this time is passing by, but I still can't seem to tell you why it hurts me every time I see you, realize how much I need you. Какво защо е времето? Какво е живота? Колко е красиво навънка, вали сняг, има много сняг по дърветата, има шушулки. Чай малко. Шушулки. Кой е измислил думата шушулки? Защо за Бога е кръстил шушулки? Кой е кръстил всъщност всяка една дума на света? Вярваш ли в любовта от пръв поглед? Или да вляза пак? Да вляза пак? Не вярваш в любовта? Да, ясно. Няма значение, чао. Ако си родил глух, на какъв език ще мислиш? Изобщо ще мислиш ли? I hate you.
nobody else above you. I hate you, I love you, I hate that I want you. You want her, you need her, and I'll never be her. Извинявай, да не си загубила книжката, карайки ме да поудея от любов. Ако се опитам да се проваля и успея, кое от двете ще съм направил? Ще съм се провалил или ще съм успял? Или двете? I miss you when I can't sleep, or right after coffee, or right when I can't eat. I miss you in my front seat. Still got sand in my sweaters from nights we don't remember. Do you miss me like I miss you? Fucked around and got attached to you. Friends can break your heart too, and I'm always tired but never of you. Двама човека, които могат да четат мисли, се прочитат мислите един на друг, но кого мислите всъщност са чели? If I pulled a you on you, you wouldn't like that shit. I put this real out, but you wouldn't bite that shit. I type a text, but then I never mind that shit. I got these feelings, but you never mind that shit. Oh, keep it on the low. You're still in love with me, but your friends don't know. Защо кутията за пица е квадратна, а пицата всъщност е кръгла, а парчето пица е триъгълно? I hate you, I love you, I hate that I love you. Don't want to, but I can't put nobody else above you. I hate you, I love you, I hate that I want you. You want her, you need her, and I'll never be her. Обектива на камерата ми има кръгла форма. Тогава защо видеята излизат в правоъгълна форма? Yeah.